Здравейте, приятели на Sportvox! Студентска спортна академия ще продължава да подготвя за вас превюта за най-интересните и очаквани спортни събития и през 2015 година. Най-интересно за много от българските любители на спорта ще бъде в Сидни, където Цветана Пиронкова продължава с успешната защита на титлата си, класирайки се за полуфиналите. В четвъртък и петък са срещите от третия кръг на топ 16 на Евролигата. На 14 януари в германския зимен център Руполдинг започват състезанията за Световната купа по биатлон, като в сряда и четвъртък ще се проведат щафетите, а след това са спринтовете и масовите стартове. В Световната купа по ски скокове ще имаме състезания в Полша, в Висла и Закопане. При алпийците ни очакват страхотни моменти. Мъжете ще влязат в битка в Венген, Швейцария, докато дамите ще бъдат в италианския зимен курорт Кортина д'Ампецо. Скибегачите ще мерят сили в края на седмицата в естонския зимен курорт Отепаа. Футболният уикенд също предлага интересни сблъсъци, а най-горещо ще бъде в неделя, когато Манчестър Сити приема Арсенал в дербито на Висшата лига.